Да. Какво стана? Че принцип на главно умика. Да. Ти не е хубаво за курс. Смей се, смей, бутай тялото назад. Ха-ха-ха, ще се е стъпани. Татка! С този мотор мога да гледам само да ви снимам. Давам му газ, то върви, ама... То върви, ама не е за... кефа. Не е за тебе. Тай, че тук в края... Много мека предницата и не става. Никога, тя почва да го... Кара, трябва да е, да е твърда. За кроса. Мека за ендуро. Давай втория за бака! Що не се е справя този човек на този мотор? Рекай, че никога не е тук. Що не се е справя? Давай, Смило! Страхотен мотор, карай, даже не знай какво му е направи сега.